Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Скъпи дами и господа, днес ще ви срещна с една принцеса. Защо принцеса? Просто гледайте до края на видеото. Тук кариерата е 20 годишна, отново много силна, хит до хит, от хит до хит. Нямам търпение да ви представя една уникална, любима на цяла България, поп-фолк. Не бих казал дива, защото не, това е много такова звучение. Ретро. Абе, искам да ви представя Алисия. Здравей. Здравей. Благодаря ти, че дойде в моя YouTube канал. За мен е голяма чест. И за мен е голямо удоволствие и ми е много интересно какво си ми подготвил. И съм сигурна, че ще ме изненадаш. Вълнуваш ли се за това, което предстои? Да, много ми е интересно. Една идея съм притеснена, защото със сигурност съм забравила доста неща. Като каза 20 години и свят ми се зави. Толкова ли минах? Значи това, което ще гледаме днес, ще реагираме на старата Алисия, на малката. Много съм развълнуван. Ами аз бях на 18 години май, когато... Да, на 18 бях, когато започна. Значи това, което аз виждам, първата песен, Бърза и бавно. Не, между другото, знаеш коя е първата ми песен? Не, тя няма клип. Как се казваш първата ми песен? Ей, сега ще ти кажеш. Забравяй го името. Това е първата песен с видеоклип, но преди това имах друга песен, която се казваше Писна ми. Вятър и мъгла, имаш в главата, не пропускаш ти купони и жени. Тогава доста правихме кавъри и всъщност Писна ми я направиха Минко Койджев и... Забравя го името! С Мира. Мира. Точно така. Хей малката и тя стана много популярна и ние всъщност решихме, че няма да правим клип на Писна ми, защото вече тази песен, този кавър е направен от тях и стана доста популярна. А всъщност преди Писна ми имам още една песен, която се казва казваше Никой не е виновен. Която всъщност я изпях на един жив концерт на Илян Михов. Няма да я откриеш и нея. What did you say? И така общо взето. Чакай сега, да не е, като казваш Милко, да не е, защото Милко е откривателят на... Да не е той да е открил теб. Не. Моят откривател не е по-скоро. Може да се каже, че Илян Михов беше този, който в началото ми подаде ръка, защото той е много близък приятел на баща ми. Бърза работа, срам е срам за майстора, бързе и бавно в играта, ако искаш ти. Не крия, че мечтата ми е била да стана певица. Малко по-голям като станах, вкъщи имахме една уредба и микрофон и камера. И когато нямаше никой вкъщи, аз изключвах уредбата, микрофона, нагласих си камерата така горе-долу, както ти си нагласил твоята. И си пех и се записвах. Обаче винаги много съм се притеснявала и никога нито съм казвала, примерно, че искам да уча пеене или че искам да ставам певица. На мен, това си беше чисто си моя мечта вътре в мен, но до толкова се бях живяла на ролята си на певица, че дори съм се преобличала. И тогава си правих клиповете, не просто някакви такива... непрофесионални истории. Баща ми всъщност намери тази видеокасета и бяхме на ресторант една вечер, там където пееше Илян Мир. На колко съм била? Може би съм била на 16-17, нещо е такова. И той каза, защо не станеш да изпееш една песен? И аз, шок. Ма как така да изпея песен? После може да си лош. И моята кариера горе-долу, така тая посока тръгна бързо и бавно, защото не мога да кажа, че гръмнах буквално за от първата песен и за един ден не съм станала, нали, толкова популярна. Да. Като се гледам направо голям... Не, много ми е забавно. Я виж, какво се въдърча? Значи, аз искам да ти кажа, че аз въобще съм забравил какви ефекти, това е... Страшни ефекти. Обаче аз бях забравил как изглеждаш, значи... Ми аз съм забравил как изглеждаш. Абе вижте, това е...
Това е хубав момент, според мен. Да. Ами, с какви чувства тази песен, примерно, с какви чувства първо видео, кажем първо първа видео песен? Бях, да, много ентусиазирана. Изпълнявах стриктно каквото ми казваше режисьора. Нали, казвам тогава изпълнявам, защото аз принципно съм малко непокорна и няколко години по-късно започнах вече да разчупвам по различен начин и песните си, да си давам идея за видеята и така. Усмелих се да правя тези неща, но тук бях абсолютно послушна. Тогава твоите близки как реагираха? Почнаха ли да ти се радват? Аз не го приемам по този начин. Дори в момента не се приемам като някаква популярна личност. Буря на кръстопа, аз съм сам, ти сама. Сълзи за колипа, аз съм сам, ти сама. Втората песен, вече с видеоклип, ти е хит. Да, това отново е кавър, между другото. Тогава доста се правиха кавъри. Два поля са магнитни, тръгваш и се връщаш в душата ми и преплетени с сърцата ни. Два поля са... До ден днешен, от време на време я пея тази песен и хората се сещат за нея. Аз съм я позабравила. Между другото, изпадам в безумни ситуации постоянно на мое участие, защото за тези 20 години не мога да ти кажа точно колко песни имам. И понякога някой идва при мен и ми казва, казва ми на телефона, написано, еди коя си песен. И аз казвам, аз такава песен нямам. И след около една минута идва същото момче и ми показва видеоклип на тази песен. И в такива ситуации съм изпадала неведнъж. Просто аз вече толкова много песни имам за тези години, че на моменти забравям какво... Заглавата на песта и какво съм изпяла. Съм сладък карамел, знам, че много те влече. Понеже аз докато се готвя, намирам доста неща. Това, което искам да ти покажа, виж какво намерих. Ти пееш уникално народни песни. О, не знам, не мисля. Ще гориш на вечна клада с моята южна кръв. Между другото, това е любимата песен на баща ми. Той е ден днешен, за него това е... Ама ти виж каква си, каква хубава българка. Ти виж каква коса, какво чу... Аз, ти само погледни колко ми е била дълга косата. Аз сега се сещам... Да, онзи ден една приятелка ме попита в началото на кариерата ми колко ми е била, че ми е била много дълга косата. И аз казах, о да, някъде до кръста. А сега като гледам това видео, тя всъщност е доста по-надолу. Аз съм си имала сериозно дълга коса. Това са... Големи концерти по принцип, притеснявала ли се да пееш на сцена? Да, много съм се притеснявала и тук съм треперила, съм се притеснявала. Много дълги години ми трябваха, за да изчезне това притеснение преди да изляза на сцена. Няма смисъл да ме спираш, всички думи са излишни. Ти отдавна не разпаваш мене, чувствата предишни. Клипът е много интересен. Чао, чао! Участва брат ми в този клип, между другото. Верно? Да. А в началото в клиповете и брат ми е участвал, и братовчетките ми са участвали. А, значи в твоите клипове е Шуробаджанащина. Ами Шуробаджанащина беше началото, да. А, поради липса на хора. А мен кога ще ме поканиш да участвам в твой клип? Еми, крайно време. Еми, примерно, ама главна роля, не? Някаква така, като Джеймс Бонд. Так, мистер... Бонд. Джеймс Бонд. Да. Между другото на теб ще лежи Джеймс Бонд, но... Да. И да го снимем в Севлиево. Добре, ти ще организираш спонсорите в Севлиево, аз ще организирам песента и клип. Аз ще правя концерт скоро, ще дойде. Да. Ами айде. Само като те направят почетен граждан. Слушай, кмете. Разбира се. Чакто болка са ми ясни всичките мъже. Бързо палят, щом жената повод им даде. Леле, леле, леле. Еми, падаш от масата просто. Знаеш ли, между другото, тук имаше ни 3-4-5 песни, дето моят продуцент каза, сега отиваме да снимаме в Гърция клипове. Ти какво си представяш, като кажеш, отиваме да снимаме в Гърция клипове? Някакво тали по-така грандиозна история. Но тогава не сме имали някакви такива сериозни възможности. Тайлинг, нали, каквото, който каквото има в гардероба, изважда. Коса, грим, сами си ги правихме и просто на някакъв, харесваш ти някаква гледка, заставаш тук с камерата, айде сега изпей това. Ти си ли мъжи, аз съм слаба, зная, от Бога е така, насилна само да играя. Добре, не, кажи ми, гледаше и това момиче. Да. Беше тук днес до теб, какво би казал?
бих и казала, че очакват много интересни неща и да си слуша интуицията. Може би ще е банално, но наистина не бих искала да променям нищо това, което ми се е случило до момента, защото аз разсъждавам, че хубавите неща ни се случват като награда, а лошите неща са уроки и без лоши неща не могат да ни се случат хубави, а пък и не можем да оценим хубавите неща, когато всичко в живота ни е било хубаво. Така че това момиче, идея си няма през какво ще мине, но аз знам, че всичко си е заслужавало. В този момент от живота си се чувствам успяла, щастлива. В момента на близко, може би, близко до 40, така да го кажа, нямам още 40, на 38 съм. Така ли? Дай! I'm sorry. Не може да бъде. Наистина. Не се преснявам да си кажа годините, но може би не съм предполагала, когато съм била на тези години, че на 38 ще изглеждам по този начин. Между другото, аз винаги за каквото и да съм мечтала, съм си го мечтала така, че все едно се е случило и се случва, но аз за всякакви глупости говоря. А ти в това ли вярваш? В силата на мисълта? Да, ами вярвам, защото ми се е случило просто. Всичко, което имам в живота си, си го представила. Си го представила и съм си мечтала да го имам. Аз кога се появих? Ами на скорошен етап. Да. Гледах едно предаване и викам, аз ако отида там, какво ли ще ме направи мен? Сега като се замисля тогава, много не съм осъзнавала какво пея, защото много ги гледам тези неща, почти няма вариант, много е рядко да ми изпратят текст и да кажа веднага, о да, това е моят текст. А тогава каквото ми дадат и да. Всеки изпълнител има някакъв потенциал. Не можем всички да бъдем най-добрите, но въпросът е да извадиш най-доброто от себе си и да надградиш колкото можеш на това, което си бил. Не да се сравняваш и да кажеш, при нас искам да бъда... Да не казвам са имена. Да. Ма някой, който защо? Е. Еми... Нека... Извинявам, ще прекъсвам. Аз изгледах много интервюта. Аз ще го кажа, защото тук е интернет, мога да кажа каквото си искам. Много се дразна на телевизията. Има неща, които чувъркат. И такива неща съм се нагледал. Да. Много съм ядосан на телевизията. Но такива жълти простоти, такива неща са показали по телевизията. Ами да, то много по-скоро знаеш ли какво, че като ни слушат нас какво говорим и вадат някакви изречения от контекста и оттам правят страшни фантасмагории. Ако, понеже знаеш как работи рейтинга, ако има сълзи, ако има нещо, летим нагоре. Да. Ако ти дойде, отпусни се. Да. Няма да се притесняваш. Ами аз това се сълзите и с рейтинга съм минала. Доста дълги години, може би защото съм много емоционална, имах много такива емоционални интервюта, дето направо си ме правиха леж по телевизиите. Здравейте, уважаеми зрители! Тук разговорът ни продължава в студиото. При нас е Алисия за своето първо телевизионно интервю след раздялата и с Валери Божинов, знаете. Направихме кратка пауза, защото стана много емоционално наистина в студиото. Възползваха се от тая моя чувствителност и ме канат и ме почват, защото точно знаят къде ми е най-слабото място. Точно за това имах предвид. Да, между другото се чувствах като на някакъв ринг. Точно заради това пък си добре дошла в моя канал отново, защото тук сме ентертеймент и това, което ще видите, дами и господа, аз много се забавлявах като го видях. Предполагам, че тя тогава, Алисия, въобще не се е забавлявала. То нашия щуравия ония мечок, знаеш го, Стойне. Вчера де прихте, барбекюто ли е подушил? Ама навъртел са тука, нашите хора са му видели следите долу до дерето, до реката. Това беше зверски смях. Аз с какъв акъл изобщо съм си мислила тогава, че това е реално. Те си ме вкараха в страшен филм и приказка. Влезна вътре в хотела!
Това, знаеш ли, това е екип от страхотни професионалисти. Те си ме почнаха мене от пътя. Започва да ми разказват истории за мечки, а това е планината, за мечки, за да. Как някакво малко меченце, не знам си какво, по голямата мечка, пък не знам си какво. И аз пълен лимон, нали, вярвам на всичко, да, да, добре, подготвят си ме както си трябва. И с слизането от колата, ама с първата крачка ме почват, разбираш ли, аз отваря се врата, слизам от колата, само че бум! С, нали, гърмеш от пушка. Аз тук хлопе на 20 години и заобщо, нали, хал хабер си нямам. Абе, човек, кажи му да дойде в мечка навънка! Мечка има стената! Аз слез долу да се опрази тази мечка, като си изверу хрутите. Гледай, а те тук не мога да му удържат. Голям цирк. Ама не, много... Аз искам да скачам. Да. И после казаха, че много са се притеснили, защото аз бях готова да скачам. Наистина? Да. Кой, кой? Пуснете певицата, бе! Аз ще я хвана! Моля ви се, пусни ме! Не, не! Пусни ме! Чакай, сега бъжете, ще се върза! Идва един момент, 2004-та, с един много силен хит. Според мен, ето това беше момента, в който изгря Алисия. Това е уникален хит. Значи до днес не знаеш, че всяка певица си има песен, с която така я свързват. Моите са две. Според мен това е едната. Ти си така далече, аз съм вече сърце от сняг. Това е песен, която до ден днешен на всяко мое участие пея. Дори деца на 18 години, те са били на 2 години, като излязла тази песен, но те я пеят и я знаят. Явно закърмени са с нея и, еми, и я пеят. Палиш, палиш моето тяло, щом го погалиш. Галиш, галиш устните, така ги палиш. Галиш, галиш ме сърцето, щом му се врича. А тук вече имаш хореография, смисъл, тук вече има и танци. Така, тук бях решила, че искам да танцувам. Това са двете момичета са ми братовчетки. Шурба жена ще продължава. Първи братовчетки. Да. И после като ходих по участия и, нали, работите тук, където ги правиме, и те ги правиха на участие. Е, много сладко. Има тук, даже, ти предполагам се чува със сигурност, на БНР пък направиха пък кавър. Ами те възродиха тогава, между другото, тази песен, но... За шефа на релефа, за боса на кокоса. Кавър още повече и даде сила и много често, всъщност, когато те направиха, когато БНР направиха песента, започнахме с... пусках я нея и след това пускахме вече оригиналната версия на песента. Да. Даже по едно време имахме идея да правим нещо заедно, пък след това леко се поразниха нещата, но то никога не е късно. Аз харесвам интересни проекти и интересни изпълнители. Mashup 3, ще участваш в Mashup 3. Това е първата песен, на която аз съм писала текст, всъщност. Страшен хит. Но тук вече съм с професионален балет. Вече почвам лека по лека да дигам левела. Колко много, много те обичат. Колко много, както никой друг. Ден и нощ, аз след тебе тичат. Ти остана сляг и глух. Понеже Fan TV, Pioneer, те били ли са конкуренция, реално някаква. Има ли наистина, или то за всеки си има хляб, но, нали, но... То всъщност ние изпълнителите помежду си сме конкуренция и нормално като има такива две големи фирми, нали, по това време, те да са си конкуренция. А добре, ти мислил ли си в един момент пък да отидеш в планета Pioneer? Ами не, никога не съм го мислила и ще кажа защо. Защото аз съм тръгнала с Ара Мюзик от самото начало на кариерата ми. За мен е, дори в някакъв момент те да са били по-слаби от конкурентната компания, за мен е не е лоялно аз да смена компанията, от която съм тръгнала, защото, да кажем, те са, нали, другата компания станала малко по-силна в годините. Това, от което аз съм се лишила в компанията, в която съм, че другата компания имаха много концерти, награди, турнета, да. И всъщност техните изпълнители са взимали много награди, по този начин е било оценявано тяхното творчество.
За мен наистина това не е най-важното. Не се чувствам като ощетена, защото хората пак пеят песните ми. Пак съм станала популярна и съм се задържала толкова много години на сцената. Това е първи и единствен път в историята, в който една песен, изпята от двама изпълнители в различни компании, се излъчи в един и същи ден, в един и същи час, по двете телевизии на двете компании. И това беше един единствен път и повече не се случи, няма и да се случи. И ето тогава ние пяхме с Котето тази песен на концерта на Планета на наградите, на техните. Ти за първи път си на техен концерт? Да, за първи път. И всъщност там пък усетих тази другата различната емоция, която, нали, в нашата компания не съм усещала на големите концерти. Има една песен, която качели си, ти имаш реално две песни, обаче това е първата песен, която ти си пяла за мен тогава. Ай, стига. Да, има, скъпи дами и господа, песен, която е пята за мен. Нереален ли си ти, какъв човек си? Аха, добре, ти си секси, да. Да, тази песен е за мен. Да мисля непрестанно секси. Това поведение, откъде го докарах, не мога да ти кажа. Явно съм се въобразила на много секси в този клип. Понеже тази песен е пееш за мен. Да. 2005-та. Ти тогава минаваш покрай си, гледал ме, виждаш. Да, ти на колко години си бил тогава? Ами ето, това съм бил аз. А, така. Страшен. Пети клас. Това е... Страшен мач. Да. Гледай какво става. Ама погледа виж само. Внимавай как след мен. Между другото, тук това ми е периода, в който съм била най-слаба от всички времена. Това е след раждането няколко месеца. Аз свалих адски много килограми. Тук съм сигурно едни 41-2 кила. Мале. Запалава блондинка, натиснете едно. А добре де, тук когато след като си майка, оплаши ли се за това да движиш кариера, да, и то успешна кариера, и в следващия момент семейното, успя ли да ги съчетаеш? Изобщо не съм се преценявала да ти кажа. Аз винаги съм гледала да съчетавам нещата. Може би тук имаш един период, в който кариерата малко отиде на заден план, но това е абсолютно нормално. Но след това музиката е моят живот, моето призвание и не можех така лесно да се откажа от него. Е, няма как. Еве. Това е брутална песен. Чуй, имаме ли връзка с теб сега? Или се раз... Имаме ли връзка? За мен това е вече най-големия хит в моята кариера. Това ли е най-големия? Ами, за мен това е. Не, за мен имаме ли връзка най-големия хит. До ден днешен тази песен я пея и хората и се радват, така сякаш преди един месец е излязло и сега е супер пресен хит. Да. Ти дали ме чу, няма да съм срух, чуй, тук ли си... Виждаш ли как за, да кажем, 5-6 години, как се променя и как супер рязко се развиваш толкова от обикновеното момиче, което изведнъж вече си ставаш една от главните в музикалния бранш. Обаче виж колко години, нали, точно както си определих бързо и бавно песента. То се вижда и самото ми поведение по време на снимките е друго, самото ми излъчване е друго, актьорската ми игра. Това ли е да си успешен? Просто отдели, да кажем, на теб те отнема примерно 5 години. Не знам какво е да си успешен, в интерес на истината. Аз лично за себе си винаги съм давала максимума на това, което аз мога. Няма как от първата стълбица да се качиш директно на последната. Нещо няма да е както трябва, ще има нещо наредно. Ако прескочиш, винаги... ще паднеш. Ами да, примерно. Винаги трябва да се изминеш пътя и по този път да научиш. Ето аз съм се научила, примерно, да пея по-добре, да имам по-добро поведение на сцена, по-добро поведение пред камера. Всичките тия неща не съм ги научила от днеска за утре. За това, което е Алисия е била в началото, до този момент аз съм се развила максимума на качеството си. Мисля, че и от тук има на къде. Еми, от тук на къде е прямо един кючек. Скоро не съм правила, но... Даже скоро? Знам, ти нямаш?
Ами аз изградих някакъв стил, между другото, поп-фолк, обаче с някакви такива модерни отклонения. Като че ли това е стил, с който ме възприеха хората и ме харесват хората. Твърде грубо ли е? Ами, ако визираш текста на самата песен и ами, идеята за видеото, интрото да. И всичко... Той е тук. Сигурно е със жена му. Не ми пука. Ми пук. Много често песните, които правим ние, ти ги правиш в момента и правиш няколко песни. Обаче тези песни всъщност стават достъпни за хората понякога след месец, два, три, половин година, една година. То е странно, но наистина някои от песните, когато съм ги пускал, са определяли някакви неща, които се случат в бъдеще в живота ми. Какво правиш тук по дяволите? Каза ли? Нищо не съм казала. Принципно хората се харесват повече по-тъжни песни, по-страдалчески, така да ги кажа. Такива песни ги грабват, но аз в един момент си казах, аз няма да пея такива песни, защото те от време на време вземат, че се препокрият с моя личен живот, нали, някой от тях. В крайна сметка си казах, майната му, каквото такова, аз искам да пея това, което аз усещам, че е готино и ще се хареса на хората, пък, нали, всеки си има съдба и каквото трябва да му се случи, ще му се случи. Каквото и да изпее. Шуро Баджанашната продължава и 2013-та с Мистър Грешен. Да. Каквото може да помага. Но Лиза. Пак е хит. Пак е хит, да. Това пак е на албански композитор песен, която в момента, в който чух аз, казах, ето това искам да бъде стила на Алисия. Знаеш ли колко път съм търсила след това от композитори този стил? А, другата песен, която също за мен е така доста голям хит, е Добре ти беше. Добре ти беше, мене като ме болеше. Това е песен, която Тони Стораро беше направил и не беше пуснал. И аз имах участие в една дискотека и той беше дал песента на диджей. Диджей, аз свърша моето участие, аз никога не оставам след участие. Едни мои приятели бяха там и аз да ги видя, нали, за малко и пуска песента на Тони Стораро. Бре, слушаме тази песен и отивам при диджея му казвам, бе, тази песен Тони не я пускал. Да, бе, да, той ни я пусна, ама се чуди дали да я пуска, не е сигурен в тази песен. На другия ден звънах и му казах, слушай сега. Не знам ти дали си сигурен в тази песен, ама аз съм на 101% сигурен в тази песен, така че давай да я правиме. И той, добре, Алисия, направи я, аз ще вляза на фьючеринг. Мрази ме, давай, но когато най-пиян съм. Добре, не, кажи ми, ето сега прямо правиш с такива имена, с популярни Тони, нали, обаче как така се решаваш 2015 година, тогава скандал, не са толкова популярни, как така решаваш да направиш дует, даже той е трио и с Насо, да направиш песен с тях? Изреченията, думите са празни и знам, че ако ме няма, това те дразни. Принципно аз много харесвам такава музика. Този тип звучение. Да, този тип звучение ми харесва. Тогава Насо ми каза, бе, имам едно парче със скандал, харесва ли ти, ми пусна. Песента беше абсолютно готова, момчетата си бяха спяли тяхната част. Насо беше маркирал моята част и в момент, в който я чух, без да ме интересува те популярни ли са, не са ли популярни, изобщо какво се случва, казах, да, песента е жестока, правим я, много и се кефа. И я направихме и тя взе, че се стана много гръм веднъж. И се хареса и на хората, които харесват и поп-фолк, и поп-музика, и за скандал беше добре, даже ние няколко пъти сме ходили заедно на участия. Еми, вкарахте някакво различно, някакво ново. Да, показахме, че може и че да. Става яко и готино. Идва една любима част в това предаване. Кой ще ти е интересно да поканя следващия епизод, който така да реагира на себе си, на старото си аз? Тони Стораро, каним ли си го? Не съм още. Еми, айде да бъде той. Тони Стораро? Да. Поред мен е много интересни неща, ще ти разкажа. Ще ми помогнеш ли за Тони Стораро? Да. Шуро Баджанашната продължава. Скъпи дами и господа, Севлио продължава да се развива на 7 континента. Обаче виж сега, аз те наблюдавам цялата кариера, тя е... Имаш много песни. Даже... Сещам как няма да ни стигне времето. Не, направо то не ни стигна. Ние спуснахме, гледай сега какво става тук. Торино и Пашата. С ама, Борис Отелиски дует. Ма и с Борис имам две песни. Ама имаш, те са уникални. С Борис дали, значи виж сега, ти имаш с Илиан.
ти каза две песни. Едната първата песен. Много... Няма да не стигне. Не стига. Значи не стига. Няма какво тук, сега ще претупаме нещата. Знаеш ли какво ти предлагам? Виж какво ти предлагам, за да не претупаме. Добре. Нещата, които сме изпуснали, да. Понеже нали, трябва да дойдеш пак. Да. Няма как. Няма как, няма как то, виж. Не можем всичко да си кажем. Ти каза този стил музика, да. Понеже този стил музика, който ти си преминал е много така, всеки път си по-различен, обаче, виж сега, аз си го нося и ще го призная, искам си така, джангър. В едно друго предаване имаше един човек, който предизвика друг човек да направи кючек, аз ще предизвикам да направиш един кючек. Ще направиш ли един кючек? Това е много сериозно предизвикателство. Ами, защо не? Може би един джангър така ще ми дойде... Ами, хайде де! Това, което искам да ти кажа, съгласна си, ще направиш кючек. Алисия ще направи куче. Да. Колко харесва? Не се ангажирам с време, защото нали, трябва да е нещо яко. Да. Трябва да вляза в тази вълна, защото ще е ново за мен. Но ще го направиш. Да. А може ли евентуално да е някакъв дует, примерно, куче? Може, нали? Аз избирам. Че нещо ми хрумва. Mashup 3 ще участваш в Mashup 3. Това, което аз искам е да мога да отразя нещо като бекстейдж, да дойда. Добре. Просто да заснема някакъв кадър самия процес. Съгласна съм. И след като пуснеш дуета, там дуета, песента, кючеха, каквото искаш, да реагираме на него. Ай. И да обсъдим песните, които... И да си довършим каквото изпуснахме сега. Колко харесва не заслужава това предизвикателство? Палци нагоре. Колко? Ами, много. 2 милиона. Няма лимит тук, според мен. Колкото и палчета да дадете, ще съм благодарна и ще се изкефиме. Ако може повече палчета... Колко и свадите? Палчета да има. Каква е Сладорама? Еми, благодаря, че гледахте видеото до края. Благодаря на прекрасната Алисия, че дойде в моя канал. Благодаря на Dolce Amaro, които ни приветстваха и ни поканиха в техния ресторан, град Варна. Да хапнем по една пица сега. Ми ще хапнем. Аз съм гладен. И отиваме в Търно на участие. Да. Да ни е приятничко, да ни е хубавичко. Абонирайте се за канала на Алисия. Споменахме, че да. Има канал. Да, новичък е. Имам нужда от абонати. Пишете долу в коментарите, коя ви е любимата песен на Алисия. И ако нещо сме изпуснали да кажем, ето нека да пишат долу в коментарите и другия път ще го споменем. Ако имат някакви въпроси, нещо по някоя песен да питат. Тук е интересно, само ще кажа в края на видеото и за приключваме. Имаше една песен с Ванеса, която се казва Малката, по-късно Ванеса се прекръства на Малката. Много е интересно. Да, айде другия път.